Как е? Малко повече екипировка за нея. Трябва да се стане. Ще е дълъг ден. Естествено, багажника е пълен с още екипировка. Как е? Добре. Еми, айде да самятам. Тръгваме към залата в 8 без 10 за първия клас, който ще се състои днеска. Private клас. Индивидуална тренировка с един от нашите ученици. Набързо ще представя скеджула днеска, който ще направим. Ще присъстваме общо на 7 тренировки. Няма да тренирам и 7-те, разбира се, повечето ще ги водя и ще тренирам само на 2, максимум 3 от тях. Няколко private класа, 2 на брой, после ще отидем да дигаме щанги с кондиционния ни треньор, Явор Терзийски. След това ще заснемем двата детски класа и класа за напреднали от 7,5. Каква е идеята цялостно на това видео? Да покажем как функционира една зала за бразилско джуджицу в България. Зала, която работи цял ден с всякакви класове. От сутринта до вечерта и също да се вмъкнем в очите и работния ден на един треньор по бразилско джуджицу. Сега ще ви покажа един средно натоварен мой ден какво представлява. Понеделник най-вече. Може да е по-натоварен от всичко, което ще направим днеска. Според зависи главно колко private класа имам. Понякога се стига и до по-голяма цифра. Също да видят тренировъчния процес на някой все още, който е и активен състезател и треньор в залата, но най-вече цялостната идея е да се покаже как функционира една зала по бразилско джуджицу, която е фултайм джуджицу, водят се класове по цял ден, не е никаква тайна в световен мащаб как функционира. Аз също бих се радвал това видео, което направим, да помогне и да мотивира още наши колеги в държавата, в България. Да тръгнат по този път, ако искат, и да опитат тяхните академии, ако имат желанието, времето и ресурса, разбира се, да станат по-големи и да функционират с повече часове, защото ако всички растем, значи джуджицуто расте в България, което е главната цел. Като цяло, ако искаш да си... много хора казват, че в България по принцип е така, е доста трудно да се издържаш и да работиш от спорт. Това е другата цел на това видео, което искаме да направим, е да мотивира така по-младите колеги, които се притесняват от това да тръгнат по този път. Естествено, ние не сме имали тази бройка ученици още от ден едно, като сме отворили вратата. С Сашо сме отваряли вратите на старата ни локация на залата и за по 1-2 човека. Километра трябва да стигнат. По-добре да се подготвям. Особено сега имахме толкова ангажиран уикенд. Събота замествах Александра, после имах допълнителни тренировки, които водих. Неделя, както помниш и ти присъства, вчера бяхме на първата тренировка на плажа, преди това естествено имах private клас. И да, нямаше събота и неделя, директно почваме в понеделник. Welcome to Биржа Варна. Ще се раздвижим малко. Дрилчета ще направим. Две. Едно на 4. Две. Три. Майко! Няма проблем. Да. Супер. Веднага работиш с другата ръка. Чудесно. Сега крака да е близко до таза, за да го блокирам. Да, и виж, дигам другия и бъркам под крака. Армбара може да тръгне от земята, но просто е една идея по-бавна. Качам, свалям те, виж как следвам и гоня ръката. Виж как съм закачен за тебе.
Обикновено армбара ще стане още преди да съм легнал, когато имам хубава дълбочина на лактя. Okay? Добре. Няма локти, че питаме рахна. Ти ще ми кажеш. Добре. Номер 1 свърши. Оставя само още 7. Се върнем след малко. Сега отиваме да дигаме щанги с нашия кондиционен треньор, Явор Терзийски. И там ще се срещнем с кума, другия главен треньор Божа Варна, господин Даланен номер Александър Александров. Best heavyweight of all time. Като едни истински варници сме с навигацията, разбира се, да намерим фитнеса, в който е господин Терзийски в момента. И защо отиваме при господин Терзийски точно? Господин Терзийски, това е официално на целия ни отбор. Той и Павката, разбира се, защото Павката почна също като кондиционен треньор при него, но като цяло те двамата са неофициалните кондиционни треньори на цялата зала. Почти всеки един активен състезател ходи на кондиционна тренировка или при едния, или при другия, и много хора и от несъстезателите също ходят. Ти самия вече, доколкото разбрах, се тренираш с Павката, те просто са страхотен екип. Никога няма да забравя, един път седяхме в Палаха и си говорихме там някакви хора помежду си, и Явката вясна от някъде, фана 100 кг щанга с една ръка и я тръпна на тяга с една ръка, аз казвам, баси, това е... Той е да real shit, трябва да тренираме с този човек, и казах му ги тия работи, той директно ми писа на следващия ден и ми каза: понеделник да чакам в залата еди колко си часа, и наистина откакто тренирам с него се чувствам, нали, кондиционно никога не съм се чувствал толкова добре, никога не съм се чувствал толкова силен, толкова експлозивен. Като дигнах категорията за първи път в живота си на тези килограми, като движение и като сила и като експлозивност се чувствам толкова добре, успявам да се движа по същия начин, когато примерно съм бил по-лек. Отделно той супер много ми помогна за проблемите ми с контузиите, с кръста, нали. Както знаеш, аз се боря с много големи проблеми с кръста вече няколко години. Местоназначението ви ще бъде отляво. И сега видим временната зала. Господин Александров е тук, само шефа го няма. Някаква работа му излязъл, каза, че и сега ще да е. Добре. Защото да опреда го няма написано. Ще е тук. Ма няма да представяш да мишка спокойно. Няма. Ти да пречиш на естетиката. Ти вижда ни на кого пречаме. Няма как да се правя. Ами просто strength and conditioning в джуджитсото и като цяло, според мен, по мое наблюдение, във всеки спорт, било той боен и небоен, е много вече голяма тенденция. Ако искаш да си активен, първо говорим състезателна гледна точка, ако искаш да си активен състезател и спортист на най-високото ниво, където в даден етап техническите умения и стратегии, всичко ще бъдат изравнени до някаква степен. Сега винаги го има фактора, нали, един е много по-добър от всички, но масовката, нали, горе-долу техническите умения са на едно ниво и ти гледаш, нали, да имаш преимущество в други аспекти от спорта, в които можеш да вземеш някакво преимущество, да кажем кондиционно да си по-добър, да си по-силен, да си по-издръжлив, да си по-ексклузивен. Това е единия факт, поради който е много важно да се прави strength and conditioning. Втория, специално пак говоря за джуджитсу, но и другите спортове също, контузиите. Когато имаш по-добра мускулатура, тя защитава ставите и сухожилията ти, нали, от демиджа, който вземат те. Каква е програмата? Каква е програмата? Днес или по принцип като цяло? Те понеже тренират два пъти седмицата и двамата, и генерално ги разделям на дърпащи и бутащи движения. Сега не правим нещо, не сме цирк балкански, защото да, защото в Инстаграм като погледнеш има всякакви циркажистки номера като цяло и всякакви глупости.
Задължително имат базови движения, задължително минаваме през кликови вариации, тяга и вариации, защото без тях просто не може. Сега няма да изпадат физически подробности. Хората, които разбират, знаят за какво става въпрос. Просто съобразявам съответно и с кой какви травнички има по себе си, а при тях не е къде да няма, нали, съответно. И като цяло съчетавам с различни малко по, да го кажем, по модерно функционални движения, като съобразявам ги нещата с изискванията на спортиста. В смисъл, аз с тях съм говорил дори за другите момчета, с които съм работил, както и с тях двамата, така и за другите състезатели, понеже всеки си има специфика на игра и като цяло си има места, където трябва да акцентира под някаква форма. И според тази специфика горе-долу акцентираме на определени неща. Задължително има упражнения, както и това също, освен че е доста силно и трудно упражнение, доста ангажира стабилизираща мускулатура, задължително много стабилизация има, защото на тях им трябва, като цяло не на тях, но на всички хора им трябва много стабилизация, но и най-вече да ги пази от травми. Много синтезиран аспект това е като цяло. Просто горе-долу гледам да персонализирам по някаква форма, защото няма как да дадеш едно нещо на всички, защото не работят по този начин. И вече се съобразяваме, зависи от това дали са в обикновено един път годината правим един стъпносилов цикъл. С просто клек, тяга, лежанка, например, това е. И това е когато имат по-голям период между състезания, когато нямат ивенти. А по време на състезания или по-скоро подготовката за виж сега, подготовката за състезания пак е според зависи от това, което те ми дадат като насока. Първо да кажем, ако трябва да се акцентира на експлозивност по някаква форма, ако трябва да се акцентира на малко повече изометрични фази, това е според зависи от състезанието, от противниците, които се очакват и според това какви слабости има съответния човек, нали, който иска да изчисти под някаква форма и вече той остава, на земята. На земята, да. Като цяло локалните състезания не че ги пренебрегват, просто с тях не се съобразяваме чак толкова много, не съобразяваме физическа подготовка, по-скоро когато има календар, така подреждаме самия цикъл, че да може всичко да е приключило на време преди състезанието, да имат време да възстановят малко и да са вече готови за бой. Време за обеден клас. Вместо обедна почивка. Имаме тинейджери, имаме всичко човек. Имаме ветерани. Само качество. Каймака. Виж как ли е вчера? Цялото движение. Захват на крака от страната на диарилата, захват на ръкава от далечната страна на крака, който е на бедрото. Бутам го назад, той отстъпва. Откачам диарилата, качам се нагоре, бъркам зад коляното и поради една или друга причина хващам близкия ревер. Сваличам го на земята, той се подпира, освобождавам ръкава и вижте как изстрелвам тази си във въздуха. Хващам пищяла и закопчавам триъгълника веднага или хващам като затворен гард да го окрутя, когато усети, че е мой момент, откопчавам шримп, бум и вижте захвата на ревера не го освобождавам триъгълника. Един път цялата техника без да говоря. Окей? Айде, едно, две. Секунда. Добре. Пищял си. По-силно е нормален. Можеш за моженето, но това е по-силно. Добре, достатъчно приготви се за спаринги. Пий вода, който има нужда. Тоест ние спаринги ще правим позиционни игри. Пийте по една вода и елате да разясня условията. Вече сме на 30 градуса.
Let's go! Добре, това беше. Продължаваме другата седмица с работа от биорива. Първите две части ми се харесаха много, така че ще почнем да понаслагаме още малко. От базова биорива има други базови супове от биорива, които трябва да се знаят. Това е един от най-базовите отворени гардове, които даже и да не ви се налага да го играете, много често ще се налага само да минават през него. И оттам примерно може да закачате други работи от отворен гард. Окей? Някой, ако има някакви въпроси, може да пита нещо, другите са свободни. Еми, после на половината сме, горе-долу може да се каже, минаха 3 от 7-те тренировки, които трябва да покрием за деня. Сега малко ще тръгнем към къщи да заредим батериите с малко храна. Пак трябва да караме до другия край на града. Може и да пием по някой бира, да остане време този път. Един мой приятел тъкмо от Англия, той е българин, но живее в Англия, Люлав Колан. Каза, че неделя Каца ще бъде във Варна за един месец. Искаше да се оговорим да направим няколко private класа. Той даже е преподавател в Англия, в неговото училище, е помощник, нали, на главния тренер и така. Значи отиваме за втори private клас с двама от така активните ни състезатели в момента. Венелин Попов и Илян Макшутов, които са през последната година много активни. Няма месец почти, в който да не се бяха състезавали. И после следват регуларните класове. Детски клас, бейби класа от 4 до 8, от 8 до 12 вече големите бебета. Детския клас, оригиналния. И най-големите бебета, адванс класа, къде че е масово цветни колани, кафе вечерни, ще има всякакви хора. Кое дети там бебе? Колко са човека? Възрастните хора са така. Как си? Аз не съм се тръгвал от обяд. Направо така ударя на глава. Сериозно бе? Аз го правим много често. С пълнотварен график и тук си сдуваме едно кимоно, изгасям лампите и лега. Случва се. Висок андърхук, влизам. Бъркам под бедрото, натоварвам, тръгвам да се въртя. И спирам до ето тук и искам лакътя ми да остане скрит, за да мога да вляза удобно на дипхрав. Окей? Ими? Ай направете по 10 ентрито на човек, само ентрито и почваме базовите супове от това. Но бях за 11. Аз и още един виж много обичам дипхрав. Но в началото ми беше много голяма мания. Като го учехме да го играя. Сега е най-големия екшън. Добре, имаш 3 минути. Да? Стрелай се. Там да не букна толкова от врата. Що се? Да не букна толкова. Да. Готови ли сме? Да. Добре. Айде ръцете отпред. Чакай да съм там да изпущ. Застани хубаво. Ръцете долу. Не напред е така долу. Има ли някой за първи път? Май всички са ветерани днеска. Влади? Давай, бързай. Заставя от края. Влада въргава. Защото ти Влада е въргава.
Давай, айде това е загрявка лекичко. Лек свински тръс. Бавно, Кристияне, бавно. Виж, половината не са тръгнали още. Добре, сега толкова Крис, застави всички в кръг. Голям кръг, голям кръг. Давай, Кристияне. Деца, голям кръг казахме. Алекс, не сам. Сам. Айде. Едно. Чакай да Крис да стане. Три. Давай загоре. Давай загоре. 4. 5. 6. Контролираме краката. Минавам в страни. Лягам. По-напредналите, които са правили американи, само те. Броиме. 1, 2, 3. Хващаме ръката. Правим американ. Качваме се на маунт. Пак броя. 1, 2, 3. Свалям ръката. Правя американ. Това са само хората, които са правили американ. Които не са правили, само до сайки до маунт. Окей? Айде, давай, говори. Ти или правите американа, второ прави само сайти малко. Айде. Обратно ръка. Нищо прави американ. Тук. Да. Понъркаш отвътре. Въртиш на. Само един път. Сега се качиш на маунт. Ти правиш американа. И после това. Не, ще скача на малко. Давай. Въртиш отвътре. Ръката долу. Давай. Лекичко. О. Давай, давай. Стрелвай съм. Леко. Остана, бе. Що ти си вриш пък? Ди му дай чертата. Куда? Капче. Не ще му да дадеш. Леко. Дисциплината трябва да е на макс. Някой ядоса ли ма? Не е в негов интерес. Магдалена не е влязла и вече почва да ма ядоса. Закъсняваш. Добре ли си? По-бързо, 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 по-бързо. Давай. Тук работите ще се изострят. Една идея. Втори детски клас. Втори детски клас, но по-острия детски клас. Само по гласа му и стане ясно. Ще така работите са по-сериозни. Ще има ли спаринги накрая? Ще има. Тук ще има спаринги. Главно позиционни спаринги. Има екшън. Дърпам с краката, стъпвам на земята, като ми остава нагоре, бултам с крака и дърпам крачо към мен. Свалям го и се качвам на малко. Окей? Един път единия, един път другия. Айде, на две. Супер. Ще ги отваря гарда преди да си хванала долницата. Така, стоп, този крак качен. Айде сега към мен и дърпай крачо. Точно. Не. Много рано пускаш ръката, Магдалена. Каква е играта тук? Значи пуснали сме ги да правят специфичен рунт от затворен гард. Затворения гард, както аз казвам на всички мои ученици, няма значение. Големи, малки, адълти, мастърси, бели колани, цветни колани, черни колани. В жужуцото за мен затворения гард е една от най-силните жужуцу позиции. Време, пий вода! Винаги, когато имат възможност да хванат затворения гард, първо трябва да гледат да го задържат и второ да могат да изкарат някакво преимущество, някакъв бенефит от този затворен гард. Било submission, било sweep. Също така, когато те попаднат в затворен гард, трябва винаги да могат да запазят самообладание и да се опитат да го неутрализират. Колкото от по-ранна възраст ги накараш да работят правилно от затворен гард, дали са вътре в него или го играят, толкова по-добре за тяхното развитие. И вода, и се връща едната тъмик. Тук си ги събрал само машини. Да.
Тук повечето са, като изключим, нали, по-новите деца, които са бели колани в този край. Всичките другите са състезатели. Имат минимум по няколко, 2-3, даже и повече. Тая година повечето са играли всеки месец първата половина на годината. Може би по близо 5 състезания минимум. Някои тренират вече от по 7-8 години, нали, жълтите колани, тъмносивите, те вече са с, говорим, годишен състезателен опит. Също в този клас интересното е, че има деца, които бяха в предния клас, в бебешкия клас и вече когато са навършили 8 и сме преценили, са дошли в този клас. Примерно Сашкина, който снимахме по-рано и който беше и на обедния клас, плюс още 2 деца, които бяха на обедния клас, те са били пък в този клас. Обикновено като минат 14 години, сега ако ви видят, че, нали, физически много превъзхождат децата от този клас, ги вземем при големите. За момичетата гледаме да изчакаме малко повече, защото при момичетата силата се развива по-късно. Трябва да се, според мен, поне на 16, за да можем да ги вземем в класа за големи вече, за възрастни. Но да, обикновено прогресът е така. Бебешкия клас, после идва в този клас и от този клас, когато преценим, ги дърпаме при големите. Айде ръцете отпред. Боби, давай! Теодора от трета чакам на състезателен клас. Добре, айде се строим. Всички ли са тук? Да тренираме борба в кълчище. Трябва да имаме малко техника. Айде, самостоятелна загрявка направо, 5 минути и почваме. Когато го свипна един път, после мога да атакувам директно триъгълник само с една копа. Отварям гарда, стъпвам на земята, правя шрим, натискам бицепса, разпъвам го нагоре, изстрелвам триъгълника и искам да завърша. Стъпвам на земята, обирам си пищява, закопчавам триъгълника, всеки знае как се прави триъгълник. Едно повторение ще бъде един слип, един триъгълник, после другия прави един слип, един триъгълник, после ще започнем да разглеждаме ситуации, когато той стане на крака. Окей? Хайде, дайте. Без стойка, няма място за стойка, единия гард.
Радо до сега полива и в момента се едно изляза от пералнята с кимоно. Мъшурум. Приключихме последната сесия за деня, класа за напреднале от 7:30. Направихме 3 технически дрила, след това направихме 6 5-минутни спаринга и с това приключва работния ден на залата, така че ще се видим утре на тъфането. Ус! Приятелки, колежки и колеги, с това нашето скромно видео с един ден как функционира БЖЖ Варна, един ден с мен Радослав Бакоров и приключи. Най-вече един понеделник с нас. Ус! Много беше тежко. Аз не спомня никога да е било 8 часа сутринта 35 градуса. Слушай, бебето като вампир изкарвам глава и кажа да забравим като си говорим. Да, като попаднеш ще се сетим за тебе. Той не го фаща. Миналата година, като става въпрос за колечките, сега и типче си мъж, да? Преде, едната ръка отзаде. Преде, едната ръка отзаде. Преде, другата ръка отзаде и сега вкарвам тази. Имаш клик по лам, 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 лам. Чувството е много по-лесно. Много е трудно. И ти правиш ли? Дай от начало.